Успехът. Той носи много врагове, Франк. Успехът е виновен. Какво ще правиш сега? Ще станеш неуспешен? Или сме успешни и имаме врагове? Или се проваляме, но имаме приятели? Ако ще пипаш нашия храбра, то ще ти запалим фурната. И ако объркал си се, че тука не е чугата, правилата знаеш или ти, или теб. Няма какво да ми говориш, гледам действия, човек. Много лафят, много знаят, малко действия видях. Много хранят, много плюят в очите им, че те се страх. Как се случи? Е така, че беше време, проститутки са напият. Е стала в общество от тъпи пут. Не ги храня, не ги плюя, просто аз съм си аз. И наживо, кът ги видя в погледа, че те са бяски. Може да съм старомоден, ама изроци оставам. Се усмихвам на хора, които не харесвам, подминавам. Тия сменят компаниите, фуранджийски лопати. Аз едни и същи братя, искаме да сме богати. Ходихме пеша, а сега се возим по колите. И преди ги имахме Исаки, имаме жените. Не съм MC, аз съм Месия. Това не е рап, това е махленска литургия. Ако душа има се още запазия. Ако търсиш пара, това което обичаш намерия. Колко песни да направим, бро, за да ни разберат. Колко пъти да повторя, няма как да ме спрат сърцето в мен докато бие. И кръвта докато кипи, че се грижа всяка моя цел да се осъществи. Идат като вълци, бягат като овце, бате. Ви махнеци, това са пълни мъжки будки, бате. Да ви беха родили поне жени, да мога се ебете за пари. Тия, които ме мразят, може да го духат. Казах ти или си чук, или те чукат. Аз съм чук и си кова успеха шам. Тежка категория, на живо съм голям. Бачкам здраво, сложих злато на врата си. Злато на ръката, сложих злато на крака си. OG, имам злато в кръвта си. Смея се дори когато живота се навъси. Мама ми каза no mercy. Навънка ще те мачкат, ако са змите добър си. В ринга се вижда какъв си. Обичам кика в троба ти и я прекъти бързи. Не съм MC, аз съм Месия. Това не е рап, това е махленска литургия. Ако душа има се още запазия. Ако търсиш пара, това което обичаш намерия. Колко песни да направим, бро, за да ни разберат. Колко пъти да повторя, няма как да ме спрат сърцето в мен докато бие. И кръвта докато кипи, че се грижа всяка моя цел да се осъществи. Не е за всеки занаят, както не е за всеки зала хляб. Много се полакомиха здравата, вместо парче искат паницата цялата. Не става толкова лесно мъжки, не е похвално, че си отворен без задръжки. На улицата няма най-голям от големите в играта, лично това го знам. От много глупости ще трябва да се лишиш. На много хора сърцето ще трябва да подариш. Много пъти ще трябва и да се нараниш, за да станеш стабилен и ниво да надградиш. Слаб се раждаш, как умираш, ми от теб зависи. Живота е борба или борец, или те писи. От живота какво ще вземеш, брат ми, прецени си. Листа е твой и бял, почвай да рисуваш. Не съм MC, аз съм Месия. Това не е рап, това е махленска литургия. Ако душа има се още запазия. Ако търсиш пара, това което обичаш намерия. Колко песни да направим, бро, за да ни разберат. Колко пъти да повторя, няма как да ме спрат сърцето в мен докато бие. И кръвта докато кипи, че се грижа всяка моя цел да се осъществи. Не съм MC, аз съм Месия. Това не е рап, това е махленска литургия. Ако душа има се още запазия. Ако търсиш пара, това което обичаш намерия. Колко песни да направим, бро, за да ни разберат. Колко пъти да повторя, няма как да ме спрат сърцето в мен докато бие. И кръвта докато кипи, че се грижа всяка моя цел да се осъществи. Свобода за братята!